Минаваме район Младост, пак се връщаме. Да. 19-та точка. Марос 1. Има ли представители възложители проектант? Има. Инженер Сеченска, може ли да поводите малко? Да, ще се умори. Да. Я да видя само графиката, не знам дали. Имаме работен устройствен план, който е изработен с цел да промени действащите. Защото имам време ден. Ако има нещо, махнете. Мене преди да се гледаш, чуеш Точка ще се издаде разрешаваме заповедта за разрешаване. Описваме тези повече като правите да бъде така. И да изготвите трафика. Добре, благодаря. Тоест трафик анализа ще бъде разгледан подробно като съставка на ПУП. Готови ли сте? Коя е точката сега? 19. Това е допускане по проект за одобряване. Проект за одобряване. Изработен е без заповед за разрешаване, тъй като имаме проектът е изработен за да промени действащото работен устройствен план. Действащия работен устройствен план е за сграда с обществена обслужваща функция и височина 32 метра. Предложението на проектантите е да намалят височината на сградата до 26 метра. За сградата, която е предвидена в УП-11, е издадено разрешение за строеж, чието изпълнение е започнало. С предложението, което правят, обхвата на промяната е само за УП-11. Имат актуализирана оценка при условие, че си изкопали при стартиране на строителство от целите. 19. Това нали не сме на 8 декември? Това е Иерусалим. Нямаме изразено становище от районната администрация и тъй като само те са заинтересовани страни по 128.14, процедурата за неговото приемане. Имаме направени служебни предложения от колегите. Да се представя чертеж с извадка от действащия пункт, подпечатано от проектанта. Действащия пункт е работен устройствен план. Не е представен силуетен план от Североизток. Североизток всъщност е УП-4, вероятно фасадата Североизток, който не е предмет, а имат разрез. Разреза го имат, но през тяхното УПИ силует, там имат смяна на корниз, също коти. Това е от другата посока. Логичният случай на смяна на кота на корниз го имат и от другия силует. И би следвало в силуета да се направи това нещо. Да го има силует. Югозапад, аз не разбрах. Североизток е горе от късата. Горната къса. Горната къса от 4 на предмет по тази страна се представя. Не го променя. Ти искаш да кажеш, че само долното УПИ. Точно така. Аз разбрах, че само за УП-11 се прави група. И всъщност разреза има фасадата от Североизток. Следно,
действащото, това не изключва задължението да се покаже извадка от действащия ПУП. Различна да покаже действащия РУП. Може ли действащия ПУП да видим Просто това момента? е елемент на проектната документация и трябва да го Всъщност ние го четем и се предлагаме да се Като изпълни. елемент, като елемент обаче Вени има нещо, което нарича... Гледам да не коментирам, по-скоро ви да регистрирам на колегите мнението. Действащия ПУП, мисля, че администрацията, одобряваща на плановете, го притежава. Това няма значение от изискването на наредба, която е създадена много преди да имаме електронна информационна система. Смисъл е, че има различни ПУП-ове с различни заповеди на територията. Аз това много добре. Проектанта е да направи извадка от всички и да се предпише, че това е момент. Това много добре го разбирам, само че обръщам внимание, че ние продължаваме да работиме по системата на хартията. Проверката на последния действащ план, дори проектанта може да не бъде, извадката му да не бъде верна и ние да го хванем това. Естествено, по наредбата така пише, така че ще бъде написано изискването по наредбата. Сега правя един така допълнителен коментар просто, че това не може да бъде основание за неприемане на плана. Да. Приеми закачка, да се добави. Госпожа Иванова ме гледа въпросително. Нещо за свръхадминистрирането и за служебните проверки, да искаме извадка все едно от търговския регистр. Да, същото е тук. Да. Както и да е. Становище някакво друго или те прекъснах, извинявай? Не, по-скоро имахме препоръка да прегледаме разстоянията, които осигуряваме през прилежащите улици. Всъщност, по действащия план се намалява височината на сградата. Защото иначе не излиза за улица. За мен е интересно, че те, макар че одобрено, правилно разбирам, че одобрен са 32 метра, те се предполагат да не могат на 26, както за жилищно. Всъщност имат и строително разрешение, аз съм го приготвил за тяхната сграда. За сградата в УП 11 ли има разрешение? От 24.11.23 година, Те строят като имаше, видях протоколи за... земните гаражи, канализацията промениха по Иерусалим заради нея. Но към днешна дата не съм сигурен етапа на реализиране. Не са излезли от земята, аз минавам всеки ден почти от там. Добре, това не е от значение. За мен е интересно, по-скоро ще доброволно се намалява височината, което е коректно да излезе каша през улица. За мен въпросът е къде сме спали, като сме одобряли, защото аз спомням толкова, като го гледахме, когато го одобряхме едно от измененията, може би, че е одобрено с по-голямата височина. Може би нещо с аргумента на валене на нежилищния етаж. Другата сграда има магазини отдолу. Да. Нещо. Тя най-вероятно и в тази ще има. Добре, становище на администрацията, районната? Няма, всъщност процедурата То е по рода на... по 130... Не, по-скоро е 120... Да. Да. РУП, който прецизира изработването и се изработва при действащото за строителен план, в случай и действащото работно устройствен план с прилагане на 128 14, т.е. не се съобщава. Само те са заинтересованите лица. Не, то не става въпрос за съобщаване на районната администрация. Районната администрация не е изразила становище. Не е изразила становище. То така или иначе, ако не се прави този РУП, си остава във всички случаи действащия план. Така че не... Някакви възражения срещу приемането? С изпълнение на служебните предложения. Да. И да бъдат в разумни срок. Има ли представител на проектантите? Архитект, по какъв срок от време може това нещо, но вие сте не проектанта? Да.
В какъв срок от време това може да бъде? Може ли да бъдат изчетени служебните предложения? Да се представи извадка от действащия ИРОП, подписан и заверен от проектанта. Мисля, че това беше. Това е, друго няма. Да, няма. Госпожо Иванова, някаква бележка? Чух архитект Попов какъв срок от време. Утре може ли да го представите? Тъй като нали, стремежа е да бъдат в рамките на изискването по закона в едноседмичен срок след приемането на съвета да бъдат придвижвани напред, ако не можете да се справите в рамките на една седмица, ще се гледа отново. Не знам. Защо ме гледаш така? Вече красише се прави. Нали по-надал и кажа, че го не видите. Значи, окей. Добре. Сега го Да се издаде заповед за одобряване. Нали така беше?